вие сте с Бизнес Дели по телевизия Европа и радио Европа, новините сега. Днешното издание отново ще бъде отчасти в онлайн формат. Сега включваме директно Станислав Чакъров и Никола Томов от Aesthetic by Science. Здравейте, момчета, надявам се се чуваме. Здрасти, чуваме се добре, май. Супер ви чуваме ние, идеално ви виждаме и благодаря, че се съгласихте да направим един разговор. Ние сме имали удоволствието тук да ни гостувате в студиото, да представим Aesthetic by Science, да представим нещата, с които се занимавате. Но сега се намираме в едни такива времена, които са особено интересни. Част от активностите, които вие така проповядвате, които вие работите върху тях, по стечение на обстоятелствата, за огромно съжаление, са лимитирани към настоящия момент. Посещение в фитнес зали е невъзможно, всякакъв тип спортуване почти е лимитирано към настоящия момент, освен може би някакъв вид тичане по улиците или нещо подобно. Всъщност в една такава среда, как човек може да запази от една страна физически своето тяло, защото разбира се това е важно, от друга страна разбира се и духа, защото и това е важно. Станислав, да започнем с теб. Окей. Аз, доколкото знам, не е много здравословно за нашия бюджет да бягаме навън. По-скоро трябва да се фокусираме върху тренировките в домашни условия и това е нещо, което аз правя. В началото и аз бях започнал с тренировки навън, в парковете, но това не го забраниха. Така че лично аз как поддържам формата си и поддържам и заедно с това е моето психическо здраве, чрез тренировки в домашни условия, даже преди малко приключих с една такава тренировка вкъщи. Никола, да се присъединиш ти към нашия разговор. Малко прекъсна се, съжалявам при мен, но предполагам, че питаш моето мнение по темата. Да, да. Което е сходно с това не стан, като аз по-скоро искам да направя едно уточнение, че не е нужно да мислим за тренировките в домашни условия като задължително тренировка, която е с цел да ни разбие така да тренираме цялостно и много сериозно, както бихме в зала. По-скоро най-важното нещо е да имаме физическа активност и то колкото можем по-често, тъй като особено сега тази физическа активност е много понижена при нас и е добра идея просто през деня да се раздвижваме максимално много, като това е отделно освен тренировките, като пак да кажа, тренировките могат да са някакви кардио, за който си има някаква уредба вкъщи, могат да са с лично тегло, могат да са с някакво съпротивление, което е например ластици или друг тип оборудване, дъмбели, дискове, кой каквото има. Вие как работите всъщност с хората, с които така или иначе в последните години се занимавате активно? Защото наистина мотивацията в домашни условия е малко по-различна. Поне при мен, предполагам, че и при повечето хора, вероятно и при вас, някакси човек доста по-трудно се мотивира да извършва някаква активност. Това се случва при хора, дори които спортуват така от дълги години, т.е. сериозно спортуващи, не тепърва започващи, в домашни условия губят мотивация, тъй като са си вкъщи, удобно, уютно, имат телевизори, лаптоп покрай тях, телефони, не могат да се накарат да станат да тренират реално. Това се случва при страшно много хора. Как се справихме ние в ситуацията? Ние бяхме готови с тренировъчни програми още преди да бъде обявено това извънредно положение. Вече имаше програми за тренировки в домашни условия. С ластици или пък без абсолютно никакво оборудване. Така че един от най-лесните начини да се мотивираме е като имаме и ясен план, по който трябва ние да вървим. Това е първото нещо. Второто нещо, което ни трябва е да имаме и отчетност. Точно както сме имали отчетност в залата, така трябва да имаме и в домашни условия. Тоест да отчитаме ние в домашни условия дали прогресираме. Тоест записваме си всяка една лицева опора, записваме си набиранията, които може да правим това дома или пък други упражнения, да може да следим дали прогресираме. И другото нещо, което на мен лично ми помага да се мотивирам да тренирам в домашни условия, е, че преди всяка една тренировка си имам ритуал. За хората, които спортуват, това не е нещо ново, защото когато отиваме към зала, ние се приготвяме сака, обличаме си дрехите, отиваме до залата, преобличаме се там и тогава започваме да тренираме. И това е една рутина, която мозъкът ни е свикнал с нея. И изведнъж в домашни условия я няма. Трябва, както стоим на лаптопа, изведнъж да станем да почнем да тренираме, което нали, малко трудно може да се мотивираме. И това, което лично аз правя, имам си съвсем друга рутина за тренировки в домашни условия. Например, правя си кафето, спирам си лаптопа, спирам си телефона, отивам на терасата, взема малко свеж въздух, да мога да се оттърся от работа, от телевизор или каквото и да е.
и тогава започвам да тренирам. Или пък ако имам възможност, ще сляза долу пред блока, ще се поразхода съвсем малко на въздуха, да има някакъв рестарт, да има някакъв свич между това да си лежа на дивана и след това да отида да тренирам. Никола, как се прави този свич при тебе? И всъщност това ли е най-тънкият момент, за да можем в крайна сметка да успеем да постигнем някакъв вид мотивация в домашни условия? Стан го писа прекалено добре, за да добавя нещо, кой знае какво. По-скоро мога да кажа каква е йерархията, тъй като това е нещо, което ти питаш. По-важното е човек да има ясно дефинирана крайна цел, да знае защо го прави, да има северна звезда, която да го води в този момент. И второто вече по-важност нещо е да има тази отчетност, тъй като когато няма отчетност, много лесно може да се заблудим, че нещата не се получават, че не се движи в правилната посока и това да ни демотивира. Оттам нататък още повече губим отчетност, още повече демотивираме и много често хората така спират, тъй като не могат и да различат своите преси, своите победи, тъй като не ги записват и нямат тази отчетност. И тогава вече идва място за тези ритуали, за които каза Стан, като примерно аз не правя някакъв такъв много дълъг ритуал, тъй като за мен е въпрос на просто ставам и отивам, знам, че трябва да тренирам и ми се тренира. Но със сигурност това нещо, което правя в други аспекти, не с тренировките, по-скоро сутрин имам ритуал, преди да започна работа, вечерно време преди да си легна също. И ако трябва да сменям фокуса си в някакъв различен аспект в ежедневието, си го правя също. Т.е. ако трябва да кажем да от работа да мина в разговор с, да кажем, моите родители или близки, тогава наистина ми трябва една 2 минути малко да си напомня какво правя в момента, да подишам малко въздух и нещата, които Стан каза. За тренировките на мен не ми се налага, но смятам, че е доста добър съвет. Освен цялата активност, която вие правите от спортна гледна точка, от фитнес гледна точка и образователната активност, която вие също е доста широко така в последните години прокламирате и застъпвате, за което разбира се и поздравления, всичко това, което вие правите и бизнес начинания. От бизнес гледна точка всъщност сериозно ли пострада такъв бизнес като вашия в тези условия, в които се намираме? Ами, в началото беше така доста по-сериозно, отколкото в момента. Явно хората започнаха да посвикват сякаш с това, че нали, животът трябва да продължи. Не може да легнем по диваните и да не правим нищо с живота си. В началото, да, сериозно пострада. В смисъл, над 90% имахме спад в новите клиенти, които вкарвахме в програмата. Също така над 90% въобще потенциални разговори с нови потенциални клиенти. Така че наистина и нас ни удари, тъй като хората са несигурни как ще се присъединят към фитнес програма при положение, че фитнес са затворени. Това е първото нещо. Второто, някои от хората не са сигурни така за своите работни позиции, не са сигурни дали утре ще имат работата, която имат в момента. Така че началото наистина беше малко така над 90% спад. Сега вече този спад го минахме към около 50% или по-скоро 60%. Така че постепенно сякаш хората започнаха да свикват с тази идея, че окей, ако сега легнем и не правим нищо с живота си, започнем да ядем безразборно, спрем всякаква физическа активност, след това тези килограми пак си остават върху нас, тази карантина ще свърши, всичко това ще свърши и не е добра идея да почнем от нулата, че дори и нали, под нулата. Добре е да започнем от някакво по-добро ниво. И реално има неща, които се случват в живота ни, които са непредсказуеми, обаче от нас зависи в каква ситуация ние ще поставим предварително, така че да е максимално благоприятно за нас. От друга страна пък, към Никола сега въпрос, от друга страна пък сега може би наистина е момента и както Стан описа, много хора да премислят поради това, че седат много време вкъщи, да премислят изобщо цялостното си движение и цялостния си начин на живот и пък може сега да има много хора, които не са спортували допреди това, а сега да решат да спортуват в домашни условия. Според мен сега е отлично време за старт и това го дискутирахме даже с огромна група от нашите клиенти. Реално един наш клиент каза на всички нови хора, които се присъединиха в последния месец, вие се присъединявате в най-добрия момент и се получи една дискусия. Тъй като когато започнеш в трудни времена, изградиш устойчивост, изградиш навици в трудни времена, когато се върнем към стандартната си рутина, ще е много по-лесно. А реално целта на това, което ние правим с Стан, което е по-различно, може би, от някои други треньори, е, че ние търсим как да направим нещата така, че те са устойчиви в дългосрочен план. Тоест ние не искаме да трансформираме някой за 2 месеца и след още 2 месеца той да е точно там, където е бил. Ние искаме да започнем един процес,
който може да продължи години след като приключим работа и този човек отново да е във форма и да знае как би могъл да я поддържа. Да, аз мисля, че сега има наистина добра възможност хората да изградят една приятна основа, тъй като не излизаме по ресторанти, няма купони, няма дискотеки, няма социални събития толкова много. И остава, разбира се, един друг по-презикателен проблем да се мотивираме, да тренираме в домашни условия, но пък от друга страна сме си в къщи много повече, можем да положим една идея повече усилия в диетата си и това, което се забелязва като трендове в бизнеса, че точно електрически уреди за готвене в домашни условия, хлебопекарни, ерфраери, избухнаха и хората откриха и преоткриха по-точно готварството. Така че това може без проблем да се съчетае с това, което ние правим. Ние сме подготвени много преди това се случи, тъй като имаме клиенти, които са консултанти, пътуват много често и трябва да се хранят навън или тренират в хотели, в домашни условия с ласици и с лично тегло. И ние някакси бяхме свикнали да адаптираме плана във всеки един момент и да мотивираме хората в тази ситуация. Така че ние, освен че сме подготвени, сега е наистина прекрасен момент някой да изгради една основа и после да има как да я надгради. Като ние не говорим за 7 дни в седмицата, супер тежки тренировки, сега като хвана някой без опит да го разбием, важното е да се почне от някъде. Буквално 3 тренировки на седмица са достатъчни някой да изгради навик, това е абсолютно предостатъчно за начинащ, и след това да ги поддържа в зала следващите 3-4 години. По-добре това, отколкото да почнем сега 6 пъти в седмицата и след 2 месеца да спрем за 2 години още, докато отново ни дойде мотивация да тръгнем да се занимаваме със спорт. Ще се хвана за нещо, което ти спомена, Никола, току-що. Всъщност, наистина, повечето треньори избират този модел. Някой техен клиент отива при тях. Този клиент иска някаква бърза промяна, 2-3 месеца тотално да се промени неговия живот и в последствие нещата не винаги свършват позитивно на цялото това преживяване. Всъщност, защо повечето хора имат мотивацията резултатите да случат при тях бързо, а не искат този устойчивия модел, който, да, вероятно коства много време, но в крайна сметка в дългосрочен план при всички положения остава повече позитиви? Моето мнение е, че треньорите, те не го правят нарочно първо. Това е чисто диктувано от пазара. Пазара иска нещо от тебе, ти го даваш точно по начин, по който го иска, и много често хората не знаят това, от което имат нужда, какво е. Та, за мен много хора смятат, че да си в добра форма е много трудно и те искат да го направят бързо, за да мине трудното и после дойде приятното. А реално трудната част не е да се напънеш за 2 месеца до наистина до саморазрушително ниво, може да се постигнат резултати с по-премерен режим, без чак толкова много човек да се разбива наистина от тренировки постоянно. Трудната част е как да го направят това начин на живот. Това да стане част от моето ежедневие, да не се бие с семейството, да не се бие с работата, да не се бие с социалния ми живот и да го задържа в рамките на 10 години. Това е трудното. И затова хората казват, окей, нека го направя за 2 месеца и после някакси ще го поддържам. Обаче агресивните диети, те не могат да се поддържат цял живот. Агресивен тренировачен режим не може да се поддържа цял живот. Тоест, ние се подготвяме за провал още в самото начало, като си поставяме абсолютно нереалистична и невъзможна за изпълнение цел и после очакваме, че поддържаме всичко това. И една от най-добрите метафори, която обсъдихме преди много години с нашия ментор, той беше казал още тогава, беше на един наш семинар в интерес на истината, че това е все едно да хванем някой човек, който има стандартна работа, да штракнем с пръсти и той на следващия ден да е милионер. Той след 6 месеца, след една година, той ще изгуби тези пари. Той няма уменията да ги задържи. И това се вижда и при тото милионерите. Това е абсолютно установено. Та по същия начин, ако штракнем с пръсти и някой много бързо отслабне за 2 месеца, без да знае как, без това да е устойчиво, защото има и ние клиенти, които много бързо постигат резултати, има такива, които много по-бавно постигат резултати, но това е съобразено. Та, ако стане много бързо, ако е без този човек да има знания и умения как да се оправя след това, резултатите се губят. Финални думи, Стан, какво да призовем всъщност хората в тази обстановка, която се намираме? В рамките на няколко изречения, кои са най-ценните съвети? Ами, според мен най-ценният съвет е да се събудят, да използват тази ситуация с коронавируса, да се събудят реално и да взимат по-мъдри решения от тук на сетне, тъй като, пак казвам, има непредвидени ситуации в нашия живот, както беше това с коронавируса, обаче
зависи това какви решения сме взимали години преди това наред, в каква ситуация ще ни завари този коронавирус. Така че ако сега в тази ситуация сме в добра форма, в добро финансово състояние, нямаме много кредити, изглеждаме и се чувстваме добре, здрави сме, добра имунна система, този коронавирус няма да се бори чак толкова много. Обаче, ако сме хора, които година наред сме взимали грешни решения, купували сме неща, от които няма нужда, купували сме пасиви като телефони, коли и всяки други неща, и сме яли безразборно, пили сме алкохол, то тази ситуация, в която ни заваря коронавируса, няма да е много добра за нас. Така че да се събудим и да мислим по-дългосрочен план. Това е нещо, което виждам, че българите не го правим много често. Не знам, предполагам в другите страни така, но тъй като аз чувам максимално така, чувам се много често с българи и виждам, че това е нещо, което правят те. Станислав Чакъров и Никола Томов, благодарим момчета, Aesthetic by Science. С това слагаме точка на тази част на Бизнес Дейли. След малко продължаваме с следващия гост.